Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на въпрос, изпратен от Георги Димитров от Устър Англия, който се интересува от коментар по темата възможно ли е завръщането на Фернандо Алонсо отново в Формула 1, по-специално в отбора на Red Bull. Аз извинявам за малко късния отговор, защото мисля си, че актуалността на тези коментари някакси вече започва да отшумява, но по същия начин имаше един период, в който се говореше много активно как Фернандо ще се завърне в Ферари или как би могъл да вземе място на Валтери Ботес в Мерцедес. Моето мнение е, че във Формула 1 наистина всичко е възможно. Всевъзможни комбинации, размяна на позиции, размяна на инженери, на какъвто и да е тип взаимовръзки е осъществим някакъв контакт. Но специално при Фернандо Алонсо, аз мисля, че за него връщане във Формула 1 просто няма да има. Причините са много свързани с това, което се случи в последните години, с неговата кариера, с неговите решения, с решенията, които взе и Флавио Бриаторе, неговият менеджер. В крайна сметка много по-реалистично беше да премине Фернандо Алонсо на два пъти в своята кариера в Red Bull, отколкото това да се случи тепърва, при положение, че те имат Макс Верстапен, че имат съвсем различен поглед към развитието на отбора си в бъдеще, че работят с Honda и така нататък и така нататък. По същия начин приблизително стоят нещата и за евентуално връщане в Ферари. Да, то може би е възможно, но ако примерно се върне Стефано Доменикали и бъде отстранен Матия Биното, напълно възможно е тогава да се търси някакъв вид връщане назад в историята, да се казва, на Ферари, което също ми се струва много реалистично, нереалистично. По същия начин стоят нещата и в Мерцедес. Да, доктор Цече го няма, който понесе голямата обида от 2007 година, дори и финансова загуба, в крайна сметка имаха в Мерцедес, защото те притежаваха 30% в онези години от Макларан и така нататък и така нататък. Иначе, за да се случи едно подобно, как да кажа, завръщане на пилот от класта на Фернандо Алонсо, просто трябва да има със сигурност първо позиция във водещ тим, която да бъде достатъчно добра за него, и след това стечение на страшно много обстоятелства, които аз не виждам. И затова смятам, че неговото бъдеще е насочено твърдо към евентуално участие отново в Индианаполис, може би дори състезание в Съединените щати отново на овални писти, за да спечели 500-те мили. Съвсем различни са неговите планове според мен извън спорта, така че това са по-скоро, как да кажа, всички тези писания се появяват периодично, малко за да повдигнат интереса към спорта, към дадена медия, към даден сайт и така нататък. Просто винаги се появяват, защото предизвикват също много коментари, интересът е голям. Та или иначе не смятам, че обаче наистина подобна перспектива е реална. Макар пак да казвам, да, във формално всичко е възможно, но това ми се струва твърде различно от реалността. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.